Another fine day in paradise. Welcome to Sofia. This ruined house is a heritage of a glorious time in Bulgaria. Aristocratic families lived in this street in houses like this, and 100 years ago there were many of these houses aligned in this street. Now they all have left. They're falling apart. They've been sold to developers waiting for better times. As for one, at the other side of the street, and one of the descendants of an old aristocratic family is still living there and keeping up with the house. Well, there it is, and they didn't sell the house, but they sell their garden. You see, they sell their garden to make some money out of advertisement. Hello, Dimitri. Здравей, добре Pleased to дошъл. meet you. And thank you for inviting us here. Винаги. So this is one of the oldest houses of Sofia. И честно казано има и по-стари, но така една от старите, 28 година е строена къщата. Стара софийска фамилна къща. So this is part of the family already, unveiled. Разбира се, тук всичко е част от семейство. В случая това са различните монарси на страната, царете, при които са служили голяма част от моите предшественици, така да ги кажем, и към тях съответно ние изпитваме и уважение. Така че, разбира се, всичко е част от семейството, що е тук. So we're in the heart of the Да. house now. Да, в част от къщата, но така да го наречем по-официалния хол, което на времето е било една трапезария, главно за разпивки, тъй като цялото семейство, освен сложната си държавническа и уж интелектуална дейност, винаги е била склонна към удоволствията. И тук са събирали големи компании с доста прилични или неприлични веселби. So can I imagine that I imagine myself here in the beginning of the 20th century, for example, and that there was a salon here with all the intellectuals and cultural people that really took part here. Точно така. Заедно с всичките управляващи, дали ще са царе, дали ще са принцове, дали ще са съветници на царя, дали ще са чуждестранни гости, херцози. Всичко това е свързано с една държавническа мисия, която наистина част от семейството е била много приближена до тези кръгове и до управляващата част на България. И съответно тук са идвали всякакви хора, което разбира се включва и не чак толкова представителни гости, трябва да призная. Това е прадядо ми, който е така много известен държавник, дългогодишен министър, през най-различни царе, правителства, апостол революционен на Съединението, в нашата стара къща, която се намира малко по-нагоре на булевард Витоша. See if he's home. Hello. Hello, hello. Pleased to Welcome, meet you. welcome. You are a son of a diplomat. You traveled all over the world and seen a lot of cities. Повече арабски страни, в Германия, в Англия, в Полша, в Русия, Афганистан, Румъния. Роден съм в Китай, това го забравих. Tell us, how long are you living here already? 20 years. 20 years. 20 years. And how come you started living here? Защото много ми харесва страната. Много красива страната, малка страната, много красива и хубава са си хората хубави са. Но по принцип обичам само европейски страни. Обичам природата на Европа, хората на Европа и климата на Европа. Това, което много ми харесва.
Аз съм много мразя да топло, много мразя жегата. Затова не обичам да живея в нашите страни. В Ирак, въпреки съм падам от Ирак, така, много мразя там да живея. Не, че мразя много топло там. Свикнах за по-студено време. Обичам сняг много. Обичам да има много зелено, не само палми, пустини, а и малко зеленини. Are there anything in your apartment that is reminding of the places where you have lived? Първо печката. Това е нещо класика, който ми помни за Полша. Well, show me something more about the apartment, what you like. Хареса ми апартаментът, че много стар, значи имам предвид, че е класика. Има много класика в него, толкова много години в апартамента. Тие дизайнерите отгоре, които в стаята, това пак нещо от едно време е направено. И чувствам се в него и живот, не някакъв нов апартамент, сух, така. Има живот в него. И важното е, че близо до моята работа, в средата на центъра, много коли има, най-много шум има, всичко, трамвай, тролей, автобус, всичко минава. Свикнаха вече с тия шумова. Не можем да спиме без тия шумова. Well, this is the Bulgarian way of parking a car, right in the heart of the street. We're waiting for the driver. Great way to park a car. Yes. You see that contrast? The old and the new. Well, in the end of the street, that's the future. Are you using the city at night? For example, go to a restaurant or cafe? Всеки ден след работа вървиме пеша навсякъде, преди да се приберем в къщи. Всеки ден. Всеки ден, 3:30 нощта се разхождаме, отиваме до парка, връщаме се обратно. Зависи вече дали от тази страна на парка, дали от другата страна на парка. Просто всичко ни е страшно близко и можем да си го позволим да се разхождаме всяка вечер. Защото нямаме кола в момента, Да. но доскоро имахме кола и сме на друга места вече. Скачваме горе и отиваме точно преди копитото, на там един завой и седим и гледаме София. Around the world I searched for you. I traveled on and I was gone to keep a rendezvous. Някой, ако вижда, например, София, мисли, че София е над 10-15 милиона, а тя София не знам 2 милиона има или няма, 2-3 милиона. Но никой не седи вкъщи сега. В нашите страни, като отиваш в центъра, малко хора намираш, повече хора седят в къщи. А като дойдахме в България, вика апартамент или вкъщи само за спене. Всички хора навънка. Стари хора, например, намерят една жена на 90, 80, на 100 години, с бастуна се качва трамвай. Живеят са хората, обикалят навсякъде. А в нашите страни не. 50 години един черен чувал с лекарства и седи вкъщи. Но всичко има в България. Абсолютно всичко стига малко човек да има малко финансово. Малко пари трябва в България, малко, не като други страни. Малко пари и си много добре. For I have found my world in you. Well, building a city is about money. And right behind me you see a beautifully renovated, iconic building from the Habsburg era, typical Viennese style. And here is housed the Bulgarian American Credit Bank. And the president of this bank is one of the most influential women in Sofia. And maybe she can tell me what's printed on the 2 leva bill. What kind of a building is this?
Let's go inside and ask her. So thanks again for inviting us. Can you tell something about your background and your work? I'm a banker since over 10 years now. Before, I've been doing big international investment projects. I've been working in that field, and afterwards I became very active in banking, and since now I'm in banking and also in business, because I have a group of companies that are in different sectors of the economy, but all my investments are in Bulgaria. Well, it must be familiar for you. Let me see. Yeah, there it is. Can you tell the building? What's on the bill? In fact, it looks like the buildings which are on the back of the banknote are related to the person who is in front of the banknote. There we are. Because this is Stefan Stambolov, and these are buildings made during the time of his premiership. And this is the Paisi Hilendarsky, who wrote our history, ancient history of Bulgaria, and these are the monastery where he lived while writing it. So actually, it looks like they are relating the person to the buildings from that time. So, where would you see the first change in Sofia for the next, say, 5 years in the city? Where would I see it, or, Yeah, or where I have seen it? well, maybe both. Where you already see it and where you want things to change. What I already have seen is that a lot of old, beautiful buildings have been restored in the last 5 years, over 5 years. So now the center, because the center of Sofia, the old center, has wonderful buildings, and they have been in very bad shape from outside and from inside, of course. But most of them have been restored from outside, so now it looks much nicer. What I expect to see in the coming years is, as I told you, this ancient part of Sofia, which is very, very interesting, and it is very well preserved because it's underneath. And now with the metro, they are discovering a lot of streets underneath buildings and many interesting places. It will be restored. That's what I believe that would become one of the very interesting places to visit, not only for foreigners, also for us, because in order to find yourself, you need to have this connection to your own history. Заповядай. Thank you. Само кучето Дончо да не го събудиме. That's your dog. Да. Едно Well, от he's кучетата. sleeping. He knows the history of the family already. So this is the room where they played music. Абсолютно, да. Особено баща ми, той беше един изключително приятен пианист. Тук ето тази врата, тя сега е затворена, но тя също се отваряше. Там има още една стая. И ставаше, доста двойно по-голяма. И тук са събирали така, до 50-100 души са се събирали, няма никакъв проблем. So I can imagine me sitting here enjoying the wonderful music of the piano. Разбира се. И трябва да пееш. And what would they drink? Мога да кажа всичко. Може би най-малко вода от всичко. И там точно отсреща беше моята стая. Детската ми стая. И до ден днешен има една дупка, която аз бях пробил с бормашина, от която да ги наблюдавам какви невероятни и ужасни неща правят. If you come to Sofia, you immediately realize that there have been many changes. За съжаление, още повече като говорим за някакви по-стари семейства, отраженията са малко по-сложни, защото човек знае какво е било, знае кое е било по-хубаво, знае как може да стане хубаво отново с новите средства. И по някакъв начин, що се отнася до моето семейство, то трябва да призная, че има една носталгия по това, което е разрушено. Защото точно тези периоди, нацизъм, Съветски съюз, промени, демокрация, много неща са унищожени. И то се боя, че безвъзвратно унищожени от архитектурата на София. Това е бил един наистина хубав град. Не знам дали в момента е такъв. So can you describe how you
walk through the city. I mean, I'm an architect and I'm always looking at traces that can indicate some emotion, sometimes some history. And how do you look at the city? Your city? Ами аз много си го обичам моя град, трябва да призная, въпреки всичките изменения и всичките перверзии, които са му се случили. И мен ми е винаги интересно да го гледам. На много неща се радвам, много неща ме ядосват, но във всички случаи, което може би е важно за един град, не ме оставя никога равнодушен, което в крайна сметка говори добре за него. You're a scriptwriter. Describe your cinematic city here. What kind of stories you make out of it? Or are not that the stories you want to tell us? Убеден съм, че мястото, ако говорим за града, мястото и това, което ме привързва към него и продължава да ме привързва, са хората. Не е това, което се случва. Една най-проста разходка из улиците на София показва на човек колко много луди има, колко много влюбени има, колко много психопати има, колко много готини, красиви, свестни хора, колко деца има. И всичко това, аз мисля, че града, от кинематографична гледна точка, това са неговите хора. Вече какво ще изберем за втори план, това може да се развива и в панелния комплекс някъде в покрайнините на София, и пред съседната църква, и пред джамията. Това няма никакво значение. Have you got a plan of the house still? Some parts of it. I'll show you. Here you see the facade. And is the big window, must be This that is one? the big window, yes. Yeah. So it's slided down and up. And here that there were stairs. Right. And were there many of these houses in the street and those... The whole street was like this? Those houses. Yeah. Yes. Yeah. So this is one of the last ones that remained. Yes. So this used to be the central entrance? Yes, that's the official floor. Here was the reception rooms. That has been a very big reception room. We divided it because it's quite big. You will see it later on. And wonderful art. Yeah, that's copies. Oh, that's copies. Okay. Yes. But it still the looks... The originals are too expensive. Yeah. So you can see here some of the size of the different crafts, you see? These are original... All right. So this is the glass maker? Yes. Many different crafts. You can see a lot of them. Let me show you inside the room. I'm sorry, I will... so there's nobody working now. Look here. That's wonderful. It's Yeah. well preserved. Yeah, well, it was restored. It was not in that good condition, but it was perfectly well restored. So these are the originals. And we had more of them in the big hall, but it was too heavy, so we decided to move part of them here, and the others are kept somewhere in the bank, yeah. So this is the combination I've been talking about, that we divided this huge hall into 3 parts. And here is the room of one of our directors of the bank. And you have an immediate view across the street of the Ministry of Finance, yes. And on the other side, you will see from my windows, you can see the National Theatre. Well, that's a good combination. It's a good combination. These are the original doors, you can see. Wonderful. They were restored perfectly well. But you see the craftsmanship in those years was fantastic. Eh? Yeah. And you can see in all the detail. Everything has been done with a lot of love and with much more time. Yeah. Because you need a lot of time to make every detail, to think about it. So thank you for being here. Thank you very much. Bye. Bye-bye. All the best. So here we have the front garden. And well, it used to be a lot quieter in those years. Huh? Еми да, файтони, мили хора с пелерини, които се разхождат, със сигурност доста по-тихо. При положение, че в София има около 50 автомобила по време на строежа на къщата, доста тихичко е било.
стая си за малка къща с някакво дърво отпред. И понякога при мене да се връща с усмивка като мед. Okay, well, this is one of your favorite places. Well, Да, part of your history. може да се каже, това е така ежедневния ми път от вкъщи до училището. Да значи тук, когато тичахме в час по физкултура, тук трябваше да се правят по 10 обиколки около църквата. А ние, няколко хитреци, спирахме тук и пушихме по една цигара на този гроб. След което в последната обиколка се хвърляхме и със страхотно тичане взимахме първите места. И оттам бяхме известни като спортисти, което не е много правилно и коректно. But you run around your own history as well, as your ancestors are buried inside. Абсолютно, абсолютно. Точно така. Yeah, well, tell about that. Какво сега? Тя по принцип църквата е свързана много с семейството, защото наистина, както вече казах, всички роднини са кръстени тук и всички тук са опяти след като са починали. И ние всички имаме вътре столове, запазени, купени за вечни времена, където по време на служба да идваме заедно с жените си. Дори да не сме женени, няма как, купени са столове чифт. So what more did you do on the square like this? I mean, running around, smoking. How about the girls? Kissing. Kissing, okay. Разбира се, как без момичета нищо не е интересно. Какъв е този парк, ако не тия пейки тук да седнеш, да се поцелуваш малко, това си е съвсем нормално, да. Мисля, че някъде тук ми беше първата целувка, така че всичко е наред. Now this statue behind me is the statue of the Patriarch. The Sofians, the people from Sofia, know the statue with the name of the Pope. And this is where most of young people from Sofia met their first girlfriend or their first friend for the first time. Here's where they had their first romantic encounters. What is a good city for you? Хубавия град е място, в което ти е приятно да живееш и да не преставаш за нещо да се бориш в крайна сметка. Да не те остава безразличен. Място, където пък си прекалено спокоен, вече подлежи на преоценка и на преосмислене. Хубавия град е там, където се чувстваш щастлив. Това е.